Абе, Петю, ти що си бездомашно, бе? Епа, вчера си изкълчих хръка за това. Седни си, двойка. Гошко, ти що си бездомашно? Дедо ми се разболя. Седни си, двойка. Иване, ти що си бездомашно, що, бе? Що, брат ми се върна от затвора за това? Абе, виж, какво, не се опитвай да ме плашиш изобщо, ясно ли ти? Седни си, тройка. Иване, не преписвай, защото че ти пиша двойка, ще изгона. Тебе, ма. Кво, ма? Казвай бързо, че съм в час. Мило. Кво ли веш, ма? Епа, нашите ми не дава да се омъжа за тебе. Та, пашаша, ти добре ли си, ма? Че си намерим друга, кво толкова? Иванчо, разкажи на целия клас как се размножават дъждовните червеи. Чрез деление, господине. А по-подробно? С лопатата. Може ли някой да каже вещество, което преминава от твърдо в течно състояние, след това в газообразно? Аз! Иване? Епа, боб, грах и леща, учителю! Не преписвай, че ще изгона! Ало? Не, синът ми е болен и няма да идва на училище! Иване, ти ли си, бе? Не! Кой се обажда? Баща ми! Добре, ученици, Георги, тук ли си? Добре. Носиш ли си географската карта? Да! Добре. Айде покажи ми сега на картата къде е Америка. Ето тук, учителю! Добре. Иване, стани. Стани, а така. Кажи ми сега кой откри Америка? Георги! Що закъсня, бе, Гошко? Епа, исках да отида за риба, ама баща ми не ми разреши. Твоя баща правилно е направил. А каза ли ти защо трябва да си в училището и защо трябва да дойдеш тука и защо трябва да дойдеш днес в училището? Да, няма да стигнат червите за двамата. Така, сега искам някой от вас да ми прочете съчинението, което ви накарах да напишете, а именно темата е как прекарах лятната ваканция. Кой? Може ли аз, даскале? Иване, стани, да. Давай. За през ваканцията заминах на село при баба. Там беха две осмоклашнички. Кети и Ваня. Абе, господин, ако искате да чета нататък, ама после да не кажете, че не съм ви бил предупредил. Абе, Иване, пак ли ти, бе, моето момче? Я стани. Кажи ми сега, защо вчера не беше на училище? Водих кравата на бик. Добре. А не можа ли баща ти? Можеше, но по-добре е на бик. А ученици, запишете си домашното си за утре. Пишете ли? Пишеме, даска. Така. Къде се намират 7-те рилски езера и колко са на брой? Само някой да дойде без домашно. Иване, я стани, бе, стани. Ставам. Защо онзи ден не дойде на училище? Епа, учителю, вижте сега, майка ми изпра гащите и нямаше с какво да дойда. А вчера? Епа, вчера трагнах, но когато минах покрай вас, вашите гащи бяха на простора и аз помислих, че вие няма да ходите и се върнах. Деба, мама! Не дебе, това е лоша дума, бе! Къде я чу? Татко я казва. Повече не я повтаря, ти даже не знаеш какво означава. Знам, това означава, че колата пак не иска да запали. И така, ученици, има ли желаещ от вас, който да каже, аз съм българче без грешка? Аз, даскале, аз... Давай, Иване. Аз съм българче без грешка. Даскале! Кажи, бе, Иване. Епа, моите са ученици, знаят 2-3 букви. Аз цялата азбука мога да броя до 10, а па аз до 100. Епа, те са на 7. Ти си на 27. Нема да е лошо да фанеш да четеш малко. Дей! Абе, Петю, чака да те питам аз тебе. Ти що ми влизаш чак сега в часа, бе? Що закъсня 25 минути? Стани, като ти говоря. Ето ви, потигото, учителю, отворете на 158 страница. Добре, дай да видя. Но тя е откъсната. Даже и следващата. 159-та, даже и 160-та. Епа, тогава как мислите? Къде съм бил, учителю? Сещате ли се? Смешно ли? Смешно ли? Сега се смеете вие. Смея се и аз. Но на края на срока ще си разменим ролите. И така, деца, днес ще изучаваме буквата Х. Аз да кажа. Мокни, Иване, мокни. Ти още не си довел баща ти за буквата П. Кажи бързо, скъпа, че съм в час. Трябва да се разделиме, така ще е по-добре. Какво? За кой ще е по-добре? Еми, не го познаваш. Деца,
Знае ли някой от кой зеленчук се насълзяват очите? Може ли аз? Може ли аз? Давай, Иване. От картофи. Е, как така от картофи, бе? Да не се обърк. Да не би да искаше да кажеш лук. Учителю, а вас някога удрили ли са ви с картоф по ташаците? Здравейте. Здравейте. Повиках ви в училище, защото вашия син се държи отвратително. Той вкъщи е същото лайно, ама аз не ви викам. Учителю. Кажи бе, Иване. Защо моята пишка е най-голяма в класа? Епа защото вече 8 години си в първи клас за това. Така, Гошко, искам да ми кажеш сега кой месец има 28 дни. Епа всичките, учителю, а некои имат и повече. Едно време не беше като сега, деца. На вас ви е лесно, вече всичко ви купуват. А при нас как беше? Искаш колело? Завърши срока без тройки. Искаш скейтборд? Трябва да прекопаш градината, иначе няма как. Искаш телефон? Ми тогава ще помагаш в ремонта вкъщи. Ете и затова аз се немах нищо. О, госпожо Антонова, много се радвам, че дойдохте на родителската среща. Малко ми е неудобно да ви го кажа, но вашият син мирише много лошо. Капете го по-често. Аз ви го пращам да го учите, не да го миришите, даскале. Иване, ставай, ставай да те изпитам по математика на бързо. Ставам, ставам, ставам. Колко е 80 плюс 40? Епа, лев и 20, даскале. Учителю, моите гърди са най-големи от всички момичета в целия клас. Е, Тотке, няма да е лошо да прочетеш по някой предмет, моето момиче. Вече трета година караш седми клас. И така, ученици, запишете днешната тема. Илиада. Господине, Илиада с цифри или с букви да го напишем? И така, ученици, готови ли сте за часа по музика? Георги, стани, стани. Ставам, ставам. Кажи ми сега, кой е Бах? Това си е ваша работа, господине. Иване, бе, може ли такова нещо, бе? Пак двойка по геометрия, пак двойка. Мараш въгъла. Какво е въгъл, даскале? Добре, кой? Гошко, айде ти сега ми кажи, колко е 5 плюс 5, моето момче? Епа 11. Добре, айде сега си извади ръцете от джобовете и преброй пак. Айде. Айде, Иване, като много знаеш да преписваш, тани сега ми кажи, кой е разцепил атомното ядро? Айде. Не знам, не съм аз. Кво? Абе, ти е бажни се, не си ти? Те сега ще виж какво стана, като звърнем на директора. Те сега ще виж. Ало? Да, ало, здравейте, господин директор. Здравейте. Абе, заради Иван пак се обаждам. Кво е направил, кажи? Еми, попитах го, кой е разцепил атомното ядро, той ми вика, че не е той. Успокойте се, колега. Ако до края на седмицата не залепят и не оправят атомното ядро, ще ги накаже целият клас. Кажете, госпожо. Епа, търса сина си, не ми дига телефона, не мога го намера. А проверихте ли в интернет клубовете, по заведенията, по улиците? Проверих, нема го. Та затова звъним, да не е случайно да отишъл на училище. А Сане? Да. Я стани и кажи, стани, стани. Стал. Стани и кажи азбуката. До 10 ли, господине? Абе, ученици, де кажете ми, значи колко пъти съм ви казвал, колко пъти да не носите тук домашни любимци, да не ми ги водите. Къв е тоя плъх в коридора? Господине, кажи, това Иван. Не е плъха на Марийка Пинчера. А въобще не ме интересува, бе, котката го изяде. Учителю, 69 какво е? Ами виждаш ли сега, как да ти го кажа, това е такава поза в секса. Това го знам. Питам, четно или нечетно число е 69? Деца, хайде сега да се опознаем. Кажете ми, кой от вас е най-възрастен? Иване? Пра-пра-пра-пра-баба. Това е невъзможно. Възможно е. Така, Гошко, погледни ме в очите сега и ми кажи честно, кой ти написа домашното? Учителю, честно ти казвам, не знам. Легнах си рано. Така, я да видим кой ще изпитаме днес. Ученика на последния чин. Да, да, ти. Стани, стани. Аз ли? Ставам, ставам. Да, ти. Сега ще изпитам. Как се казваш? Иван Петров. За какво се радваш толкова? Епа, щото вече отговорих на един въпрос, даскале. Значи, само да съм видял някой да преписва. Влез. Кажи. Извинете, господине, може ли гъбата? Абе, не им знам прякорите на тия, ама... Ей, който е гъбата да излиза. Айде. Радвам се, че дойдохте на родителската среща, госпожо Иванова. Значи, освен, че пише с грешки, дъщеря ви пише и псовни. Ами, старая се, детето. Напряга се, греши, изнервя се и псува.
Днес ще имаме контролно. А може ли да използваме калкулатори и пергели? Може. И така, деца, пишете темата. Любовните драми в поезията на Яворов. Къде беше през ваканцията, бе, Иване? Бях при баба, учителю. И какво видя при баба ти? Видях много патици, овце, кокошки и един много болен петел. И как разбра, че е болен? Епа, всички кокошки го носеха на гръб. Ей така, ученици, сега ще проведем час по биология. Абе, Иване, Иване, бе! Да, що спиш, бе? Що спиш час, бе? Защото е полезно. Ей така, деца, надявам се, че днешния урок по биология за млечните зъби ви стана ясен. Господине, може ли въпрос? Кажи, бе, Иване. Епа, на колко години млечният член се сменя с постоянен по-голям? Вижте какво, дечица. Трябва да свикнете с повече самостоятелност в ученето. Вече сте трети клас и вашите родители скоро няма да разбират материала. Учителю, учителю, а? Какъв е смисъл на живот? Абе, аз съм учител по трудово, бе. Гледай си панцига там да не си отрежеш пръстите. Айде. Иване, кажи ми 5 африкански животни. Епа, 3 маймуни и 2 жирафа. Господине, как се справя синът ми в училище? Как да ви кажа? Гледате ли овце, кози, крави? Не. Е, няма да е лошо да му купите. Добър ден. Добър ден. Аз съм класният на вашия син. Ми той много си измисли и много лъжи. Вярвам ви. Ние нямаме син. Петю. Кажи, даскале. Кажи ми кога умрял цар Борис. О, господине, па я не знам даже, че е бил болен. Учителю! Кво бе? Кажи бе, Иване, какво има? Донесъл съм от на деда ми до мушарката. Айде да ударим по една ракия, никой няма да види. Абе, Иване, от на деда ти ракията вече е у квартала, никой не види. Така, деца, искам да ми дадете пример за опасностите от тютюнопушенето. Кой ще стане да ми каже? Аз, господине. Стани, Иванчо, кажи. Епа, прадедо ми е пушил цял живот и като стана на 100 години, успе да духне свещичките, ча от петия опит. Грациела, ама ти нищо не знаеш за Панамския канал, бе, момиче. Господине, ние този канал го не имаме на телевизора. И така, ученици, гледайте ме внимателно, ако искате да разберете поне нещичко за маймуните. Шебек! Иванчо, стани и ми кажи краставицата какъв зеленчук е и защо е полезна. Краставицата е зеленчук, който удължава паметта. И защо мислиш така? Ами дядо ми е на 96 години и когато е бил войник му завряли една краставица в задника и още го помни. Деца, на следващия урок ще говорим за вредата от наркотиците. Господине, всеки сам ли да си носи наркотиците? Ивана, я стани. Ставай. Ставам. Какви лекарства знаеш? Аналгин, аспирин, виагра. За какво служи виаграта? И как за какво? За диария. Защо реши така? Кой ти каза? Чух я мама една вечер да казва на татко, вземи я тази виагра, Белкин, това твоето лайно се стегне. Иване, що си подарил на баба ти топка, бе, човек? Ми тя, що ми подари книга? Де тихо, бе, деца, един телефонен разговор мога проведа от вас, бе. Ало, ама как се напихме с нощя? На кой беше рождения ден? Как така сватба? На кой била тази сватба, бе? Как така моята, бе? Добре, ясно. Както и да е. Последен въпрос. Кажи ми, кой открил Америка? Епа, не знам, даскале. Колумб! Колумб! Къде тръгна, бе? Епа, я помислих, че викате следващия ученик за изпитване. Гошко, какво ти подари дядо Коледа, моето момче? Играчка с батерии. Браво. А на мама? Същото. Така, Жорко, айде стани моето момче сега ти и ми кажи какво знаеш за Луи 16. Отрязали съм главата, учителю. Друго? Епа, друго не съм урязали. А сега, деца, нарисувайте членовете на вашата фамилия. Иване, какво рисуваш, бе? Даскале, ти пишеш ли на мацките в Инстаграм? Епа, мислех да пиша на една, ама гледам сама си харесва снимките и викам заеве, тя ще си пише.